На днешния празник присъстват Негово високо преосвещенство Старозагорски митрополит Киприян, господин Живко Тодоров, кмет на община Стара Загора, госпожа Милена Стойчева, министър на иновациите и растежа, госпожа Ива Радева, областен управител на област Стара Загора, заместник-кметовете и секретаря на община Стара Загора, госпожа Ивета Лазарова, председател на Общински съвет Стара Загора, общински съветници, представители на общинска администрация, професор Георги Желев, директор на Институт за космически изследвания и технологии при БАН, госпожа